Пъти отбора на Металург започна въодушевено двобоя си с Локомотив София на стадион в Перник. Още във втората минута при първата си атака Русинов улучи дясната града на гостите. Рикоширалата от Марков топка се оплете в мрежата зад Станев. В 28-та минута Ивайло Андонов наскочи Свиленов и с глава изравни. До края на първото полувреме и двата отбора търсеха победата, но в заключителната фаза бяха неточни и логично до нов гол в някои от вратите не се стигна. През второто полувреме се запази игровата схема от първите 45 минути, като гостите се опитаха да изнесат играта по-напред. Перничани разчитаха на здрава защита и бързи контри. При една от тях в 52-та минута капитана на железничарите Васев игра с ръка в наказателното поле и съдията Гергинов отсъди дуспа. Вратаря Станев успя да улови ъгъла на Шевкет и спаси. 10 минути по-късно от пряк свободен удар топката отново рикошира в стената и Боянов кара победния гол за перничани. 3 минути преди края.